Най-обичаните. Най-харесваните. Най-известните. Само в Ах, тази Мери. Правя това за Силвия Кацарова. Харесвате ли я? Ами да, харесвам я много. В смисъл, може би защото съм от малко по-така поколението, но песните са страхотни. Мисля, че се харесват и от младите хора. Любима песен? Първата, за която се сещаме, минава, големия кораб минава. Но има и много други, които така на първо четене не се сещам, но слушам с удоволствие. Благодаря ви. Също я харесвам, така че подкрепям. Любима песен? Минава. Големият кораб минава. Минава. Големият кораб минава. Нали? Харесвам я, да. Каква песен нейна, знаете? А, корабът отива, как точно не... Да, да. Тя за мен е рок певица. Много я харесвам. Да, израснала съм с нейните песни. Харесвате ли? Много. Любима песен? Големият кораб минава. Много ви благодаря. Приятели, за един чай е Силвер Нури и други я сравняват с Тина Търнър. За нас е просто Силвия Кацарова. Започнала с цигански-руски романси. Преминала през джаз и рок-музика, за да ни подари красивите любовни дуети тази вечер. Каква е истинската Силвия Кацарова, ще видите само в нашия филм «Ах, тази Мери». Силва, здравей! Здрасти! Благодаря ти! Благодаря! Как се чувстваш? Благодаря! Да. Мерси! Хайде след теб! Мерси! Силва, здравей! Първо искам да ти благодаря, че ни прие и да те попитам как се чувстваш. Чувствам се заредена с енергия, защото до вечера ми предстои един страхотен концерт, промоция на новия албум, съдържащ само дуетите през годините. Албумът се казва Огън от любов и естествено в този албум да участват много имена. Зрителите ще имат тази възможност по коледните празници да видят промоцията. Очаквам да се получи много уютна атмосфера. Защото съм поканила тесен кръг приятели, за да може да се получи наистина много-много уютен, топъл концерт. Всички да ме усетят такава, каквато съм. Знаем, че ще участва Васил Найденов. Васил е едно име, емблема за българската естрада. От колко години се познавате с него? Ами с него много отдавна се познаваме, тъй като и първият дует, който направихме, Огън от любов, музика Тончо Русев, текст Ваню Вълчев, мисля, че беше 84-та, може би, 5-та година е направена тази песен. От тогава се познаваме с Васил. Така като дует, но иначе много по-отдавна. Смея да твърдя, че Васил е много добър приятел, много добър професионалист, винаги откликва на моите покани и искам да му благодаря, че толкова всеотдаен. Маско, здравей, от колко години познаваш Силвия Кацарова? Силвия Кацарова я познавам от невръстно дете. Не, всичко в кръга на шегата. Ами познавам от консерваторията. Аз съм по-стар от нея, естествено. И тя беше или един випуск следващи, или по-предишния, също по-скоро предишния випуск. И Силвия си спомням, че не се задържаше много консерваторията и много бързо замина някъде с мъжа си, с бившия си мъж, да бачка в чужбина. Сигурен, но тя, това ми беше изключително полезно, защото тя натрупа изключителен опит и мога спокойно днес пак като я слушах, така бях долу в, преди да правихме репетиция и аз бях долу в публиката, им беше ми много интересно и си така направих една равносметка, че без да обиждам всички наши колежки,
Камо ли пък да не говорим за младите, които се фъчкат, че са много модерни, са соло-джи. Все претенции имат за фънк, за сол, за R&B и така нататък, което е подразделение. Всъщност Силвия явно е много е слушала и Шака Кан, Силвия е слушала много и фънк, мюзика. То е нашето време това, реално, но тя умее това много да го пречупи през българската музика, което е много полезно, защото гледайки тук ония ден тези музикални академии, всичкото това нещо, което върви, има между тях някои кадърни, така редко, но има. Но не всеки един от тях, те, когато пеят някаква, условно казано, западна песен, те изглеждат великолепно, някои от тях, разбира се, не всички, и до тука. А те не могат да използват това, което са научили като изваждане на тон, като глисандо, като почерк да го направят в българска музика. Това е майсторлъка да можеш в, който ти дадат съвсем нова българска песен, даже ако съм жури, аз не отидах, което не съжалявам, разбира се, защото чакам да се изпобиеме с някакво... Същия сезон. А на Силвия какво ще пожелаеш? На Силвия искам да ни пожелая да има такъв филин, да има такъв филин, такова настроение. Тя е човек с много голямо настроение, с голяма енергия. Човек, който никога не обича да обижда, и он един пак, като беше в такова музикално шоу, тя, аз много добре знам какво мислеше, но не го каза. Пак в стремежа си да не обиди хората. Може би аз си навих на мастрафа от тая гледна точка, аз бех същия, защото така моето семейство ме е възпитавало на площа Славейко да бъда, да пава път и на мравката и на пчелата, но прецених, че не е редно в нещо време, тъй като се народиха много нахални и нагли хора. И от тук нататък някой път човек трябва да стане по-драстичен и да ги озъптява, стига да има така правото на вето. Много че благодаря. За нова година какво ще пожелаеш на всички телевизионни зрители? Не искам да им пожелая да не се дразнат, ако чуят пак нова година. И беше ми много смешно, когато някои мои колеги в така страшната си амбиция бяха направили цял видеоклип за песни, без които, които мразили, специално коледни и новогодишни, и никога не предполагал, че ще бъда редом до Джънгъл Бел или до най-световни, до Уитни Хюстън или до Мария Кери, до Тина Търнър. И изведнъж викам, Господи, това не съм го сънувал. От българските песни, точно нашата песен с Богдана беше наредом до най-световните хитове. Еми, с пожелание да продължават да дързаят и да направят поне една песен, която да се слуша 30 години и да стане като хим. Това никак не е лошо. Това само може да създава така новогодишно настроение. По-късно в предаването. Кой е тайнственият втори съпруг на Силвия, който до сега не се е показвал пред медиите? В концерта ще вземат участие и други изпълнители. Започвам да ги изреждам. Константин Кацаров от група Ренегат, Огнян Цолов от група Фактор, с него също имам дует. Група Турбо, с тях имам дует. Теди Кацарова ще вземе участие. И както вече казах, готова съм да посрещна с много любов и топлота моите приятели. Като каза Теди Кацарова, вие ще изпълните до вечера една песен с Васил Найденов по музика на Теди Кацарова. Как стана така, че да ти я предложи тази песен точно на теб? И вие спечелихте после и награда, кажи за нея. Точно така. Добре, че се сети. Това е една песен. Спечелихме първа награда на Бургас и морето. Песента се казва Летя. Музика Теди Кацарова, текст Живко Колев, заедно с помощта на Рози Караславова. Тя е ръководител на най-големите сладури Бомбон. Заедно с тях наистина направихме едно много грандиозно шоу и така публиката ни се отблагодари, като получихме тази първа награда. До вечера ще ги видите отново на сцената заедно с нас и просто всеки ще даде максимум от себе си, за да се получи този концерт. Как Теди точно на теб ти предложи тази песен? Когато тя ни предложи песента, ние се запалихме и двамата с Васил, че това наистина е песен, която можем да представим като един грандиозен проект. Пък не бяхме и правили скоро нов дует и много добре ни дойде.
Еди, как стана така, че ти пое пътя на майка си? Ами много случайно стана. Между другото, много случайно стана. Трябваше да изпробвам техниката, която беше складирана в моята детска стая. И понеже трябваше да се прави частно музикално студио, татко, това беше неговата мечта и искаше да го реализира. И съвсем в началото на демокрацията, в зората на демокрацията 90-те години, се построи първото частно студио, което беше всъщност Силвия Мюзик, студиото на майка ми и баща ми. И цялата техника стоеше на склад в, и на тестове, разбира се, в моята детска стая в апартамента, докато се построи студиото. И татко, абе, така и така си тук, ела да пробваш един микрофон, чувам да че се наникаш, дай нещо, ела тук да пробваш. Колко години си? Ами бях на 15. И аз съм и да, добре, аз знаех няколко песни, той вика, тук има един плейбек, ай дай да пробваме. И пробвахме, избях я от начало до край. И той ми вика, да, добре, всичко е супер, много хубаво и смесия, нали, по нашите терминологии, смесия на правия, на пудрия песента. И майка ми се беше прибрала вечерта от концерт и каза, бе, ела тук в стаята да чуеш нещо, пускай. Тя почва да реве, естествено. Викаме съседката почва да реве. Приятели, всички почват да реват, защото тя беше една много готина балада. И всички казват, тя трябва да почне да пее. Аз викам, не, аз ще стана художничка, каква певица, вие забравете, това няма да се случи, аз няма да стана певица. Не, ти трябва да станеш певица, защото много добре пееш. Майка ми каза, нека тя да се избере. Татко също каза, нека тя да се избере, но всички говореха, че аз трябва да стана. Нали? Това бяха съветите. И явих се на хит минус едно и го спечелих от воле и оттам като почнаха да звънят, от цяла България ми звъняха, аз нито имам песни, нито имам никакъв репертуар и започнах да пътувам с 2-3 песни. Просто искаха да ме видят хората, коя е дъщеря, нали? Я да я видим дъщерята на Силвия Костадинова, дай да я видим. Пътуваш с тях? Пътувам с тия 3 песни, нямам друг репертуар. Толкова искат хората, толкова им давам, толкова имам. След това обикалях с Георги Христов, бях му бек-вокалистка много време. И между другото, това беше много голям урок за мен, много ми помогна, да, страхотен опит. И вече оттам нататък започнах да правя песни и така, един водобър теж, въобще не очаквах. Едва си завърших приложни изкуства, едва го завърших. Не можех да си взема изпитите до края, защото пътувах по участие. Надявам се, че си доволна, че си избрала този. Много съм доволна и съм много щастлива и благодарение на музиката се запознах с толкова много хора, които присъстват реално в живота ми и ме правят много щастлива. Каква песен искаш да изпееш? Защото чух тук много хубави песни. Силвия изпя с Васил Найденов, невероятна твоя песен. Поздравявам те, наистина. Ами да, това за мен е едно от огромните ми постижения, че започнах да се занимавам с да пиша музика за други изпълнители, но това беше една от най-хубавите песни, които просто тя се появи между от начало до край в съня ми. Много интересно. Така. Как се вдъхновяваш? Ами то просто от някъде, понякога път от едно нещо, което чуеш, ти идва цялата мелодия. По-късно в предаването. Ще предприеми ли Силвия Кацарова услугите на сурогатна майка по примера на Алла Пугачова? Ами, много смела постъпка. Ти много хубаво пееш с дуети, с групи. Винаги ми е било любопитно да ми кажеш как реши да станеш певица и как се свърза с ЛОЗ, защото ти стана известна с ЛОЗ преди години. Ами, връщам, драгите зрители. Не казвай колко години. Чакай да видя, да ги преброя. 1973-4 година. Да, аз бях поканена от китариста Николай Неев, който ми беше със студент. Бях студентка в Българска държавна консерватория. И той ми каза, искаш ли да дойдеш, търсим солистка. Ние сме една група към БГА Балкан и съответно прослушването, нали, чухаме и приключи до там, че ме взеха солистка в група ЛЗ, на което съм много благодарна, естествено на ръководителя Милчо Кацаров, защото наистина това беше моята мечта да бъда в група, защото аз наистина обичах да пея рок песни. В репертуара ни влизаха много песни и на Тина Търнър, и на Арета Франклин, Deep Purple правехме, имахме тогава и двама солисти. Първия солист беше Бойко Ачков, а втория ни беше Цанко Чавдаров. И с тази група, преди още да започнем да записваме в Националното радио песни, ние станахме популярни между студентите, между младежите, защото ни канеха да свирим по баловете. Драги зрители, балове правеха тогава почти всички училища,
университети. И това беше нещо, което го свързвам с младостта си като страхотно преживяване. Хубави години бяха. След това се омъжих за Милчо Кацаров. 77-ма година, 78-ма се роди Теди Кацарова. И записахме първия албум Обичи песен. След това тръгнахме вече по света и у нас, както обичаме да казваме. Към концертна дирекция работихме дълги години, обикаляхме страната. Кога дойде момента на Белия кораб минава, с която песен те свързват по-голямата част от българите? Историята е такава, че с Любо Дамянов ние станахме приятели. Първата му песен се казва «Моя звезда» и е в този албум «Обичи песен». След това станахме с него по-близки приятели, семейни приятели, и той започна да ни предлага доста песни, имаме от него, и дует имаме с Васил Найденов, песента се казва «Всичко е любов». Големия кораб е предложен от него и Живко Колев. Бяха направили един много хубав творчески тандем. И по този начин, каквото и да ни даваха, то наистина ставаше хит. Много хубава песен имаше на Мишо Белчев. Каква е историята на тази песен, с която пък друга част от хората те свързва? Това е другия ни приятел, пак семеен, Валентин Пензов, който е и много добър певец. Значи той идва с песента и спята от край до край, и ти буквално се влюбваш в тази песен, и почти всички песни той както ги е изпял, аз съм се придържала към неговото канто. Обикновено той си правеше и текстовете, но когато ни предложи този дует «Моля се», ние отидохме с Васил при Мишо Белчев и наистина направи уникален текст Мишо Белчев, дето се шегувах, че дайте песента за разкъсаната рокля. Може би публиката обича да има някаква провокация в текста. Ето самия факт, че тези песни са станали хитове, «Големия кораб», какво значи «Големия кораб», нали? Има някаква провокация да чуеш текста също и за разкъсаната рокля, нали? Господин Белчев, от колко години познавате Силвия? Много години. Тя беше малка, когато аз се познавах. Баща я доведе в първо студио на радиото на един конкурс и беше доста интересно, защото не се вписваше в пейзажа още и наистина доказа себе си. Доказа, че е индивидуум и направи това, което трябва да направи всеки един, който създава и обича българската песен. Друг един наш известен композитор, който не можем да не споменем, когато стана дума за хитове, е Тончо Русев. Кога се запозна с него? Милчо Кацаров работеше в Националното радио, в първо студио. Едно огромно студио, много красиво. Там всички музиканти записвахме новите си песни. И между другото, на времето ние не си плащахме, за да правим записите. На практика националната медия се явяваше продуцент. Те даже ни плащаха хонорари. Аз помня, че получих 30 лева хонорар, което е, да речем, една колко там. Заплатите бяха около... бяха около 100-120 лева заплата. Всички музиканти получаваха заплащане, хонорари. И на практика Милчо беше саунд инженер в първо студио и той имаше достъп към до всички музиканти, до всички композитори, поети, и беше пуснал на Тончо Русев
една от песните в първия албум и той одобрил моя тембър, одобрил групата, защото той групи нямаше много тогава. Малко бяха групите и така стартирахме с Толчо. От много години я познавам, но най-важното е, че аз съм влюбен в нейния талант, в начина по който пее, начина по който поднася текста, начина по който владее публиката. Тя е една от най-чаровните певици в нашия шоу-бизнес. Колко песни имате написани за нея? Не знам, не съм ги брил, но доста са. И все са станали шлагери. Сега се сещам за Топъл дъжд, Провинциална пролет, Обещай ми любов, Обичам те и т.н. Какво ви вдъхновяваше, когато пишехте за нея? Мен винаги ме вдъхновява, какво да ви кажа, хубавата жена, хубостите на този свят. Така с много хубави чувства говориш за Милчо Кацаров. Нека да кажем на нашите телевизионни зрители, че той вече не е твой съпруг, но вие продължавате, нали, да работите заедно. Аз няма да забравя в едно телевизионно интервю, как ти каза, че той си има до себе си млада жена в живота, ти пък си имаш друг мъж. Как успявате така да поддържате добрите отношения? Ами, напукна българските традиции, да го кажа, че когато се разведеш, трябва да станеш смъртен враг. Едва ли не да се самоубивате, нали? Наистина много цивилизовано се разделихме, работим заедно, в студиото продължаваме записи, той продължава с нас да работи, като пътуваме по концертите, ни озвучава. Съвсем нормално. Имаме дете. Защо трябва да се караме? Трудно ли му е на твоя мъж, който има стабилна професия, той направо скочи в шоу-бизнеса с тебе? Как се чувства? А, не е скочил. Той ме подкрепя, помага ми много. Но много не се интересува от моите неща и просто се радва на готовия продукт, на готовата изява. Значи за мен ти си българската Тина Търнър. Знам, че не обичаш това сравнение. Или пък българската Алла Пугачова. Ако мога така да кажа. Просто визуално ми напомня. Алла Пугачова е тяхната все едно Лили Иванова. Значи тя е супер звезда. Руса с коси буй. Не знам. Вече зрителите ще кажат, нали, на кое място съм. Но мен това ме топли най-много, тяхната любов и това, че те не се притесняват от мен. Идват директно, се запознават с мен, искат автограф. Това означава, че ме чувстват близка. Алла Пугачова сега на 64 години. Те си направиха с сурогатна майка дете с нейният съпруг. Ти имаш ли такива амбиции с твоя? Много смела постъпка. И не, наистина не знаех, че е на толкова години. Не. Ами, похвално е. Похвално е още повече, че когато си заможен, имаш средства да дадеш нещо на света. Ето, по този начин тя създава едно дете, което даже две. И това е просто... Ти мислиш в тази посока, така ли? Не, не, не. Очаквам внуци. Още веднъж ще те върна към Милчо Кацаров в тази връзка, че ти казваш вашата обща къща, която е в Троянския Балкан, да не уточняваме къде, винаги за теб е източник на енергия, откъдето ти черпиш вдъхновение и се зареждаш. Кажи за историята на тази къща. Тази къща е строена 1988 година, може би, от родителите на Мишо, мама Донка и дядо Тошко, защото ние пътувахме в чужбина и помня, че имахме едно турне 88-ма. Спечелихме парите, дадохме им, както обичаше дядо Тошко да казва,
дадоха ми една турба пари и ми казаха стройни къща. Архитектът е един наш семейен приятел Илия Миладинов, който точно тогава имахме и спор каква да бъде къщата. Ние искаме така, той иска така, а пък свекър ми иска по друг начин. И няма да забравя думите му. Ако искате обикновен коптор, не ви трябва тогава архитект. И наистина къщата е много внушителна, да, много голяма. Внушителна, защото той пък е следвал и в Куба, в Хавана, и я направи много разчупена. Хем е много комфортна, уютна, хем пък и модерна и за сегашно време. Това е една къща, строена наистина с много любов на земите на Мишо, които са му наследство от баба му и дядо му по майчина линия. Пътуваме към Троянския Балкан, където е семейната къща на Силвия Кацарова. Оттам тя черпи сили и енергия за всички нейни проекти. Стефо, давай да тръгваме! Нашият екип реши да тръгне заедно с Силвия към семейната вила и също да се зареди с част от нейната енергия. Двата часа пътуване минаха неусетно. Цяла вечер кръчето скушено, чака пролетта новина. Натежаю вятър до полите, примирено превиха гръм. На паирите сини пролете. Много обичам да идвам тук, защото това е къща построена с много любов. Цялата тази местност тук, тази градина, която е над 10 декара, пък е била на баба му и дядо му на Мишо от страна на мама Донка. Било един страхотен комплекс. Гледали са много овце, много животни. И аз имам спомени от преди, още като идвахме тук, докато беше жива баба Русана. Типичният български селски двор с постройките за сушене на сливи, за слама, за дърва, всички в един такъв много красив битов стил. Затова и запазихме старата къща, за да кореспондира така в един хубав ансамбъл с новата. Хубава лятна кухня направихме. Много гости сме посрещали на тази вила. На откриването на къщата дойде цялото село. Помня, че три агнета, мисля, че бяха заклали свекър ми и свекърва ми. И имаше такова поверие всеки да носи подарък, само че го слагаше в огнището на камината. Много интересно беше. Тук пяхме, танцувахме до зори. Едни от най-хубавите ни години, когато не сме работили, не сме били в чужбина или на турне из страната. Почивахме тук. Аз много обичах да съдя цветя, подреждах двора. Теди се включваше активно. Сега вече я поддържаме заради Теди да си идва тук с гости. Даже скоро направи един страхотен купон с всички нейни вече много близки приятели, с които беше в Африка. И са прекарали чудесно, както разбрах от тях, доволни, защото тази природа, тази красота, тази хармония наистина се усеща само когато си извън София. В София ни натиска това напрежение от сутрин до вечер и ние не можем да усетим живота ни как се изнизва и как нямаме никакви мигове, в които да се докоснем до природата. Така че всеки един момент, когато имам тази възможност, аз идвам тук, за да се нарадвам на гледката. Сами ще се уверите каква страхотна гледка има къщата. Идвам и се зареждам тук, защото това спокойствие и тази енергия, която има самата къща и самата природа, всичко това допринася за успокояване на духа ми. Зареждам се с позитивна енергия, имам сили за работа и по този начин, колкото сме по-близо до природата, това не е само, че е хубаво за здравето ни, а е хубаво да се връщаме и към истинските, ценните неща, които ни е дал живота, съдбата, защото наистина
а Бог ни е дал такава красива вселена. След като тръгнахме от семейната вила, Силвия отиде да напазарува в местния магазин за децата от Дома за социална рехабилитация в село Дълбок дол, които посещава много често. Ето го, яй, ела да ми помагаш, бързо, бързо! Something good in everything I see. Крумч. А това е нашето момче Крумч. А ти здравей, ти как се казваш? Аз много пъти съм Цветелина. Цветелина. Това са децата, на които обичам да помагам, заедно идваме с теб. Тиви 7 дават една тендора там. Така ли? Еми ето, ние сме за Тиви 7 сега снимаме, да знаеш. Ето ги моите приятелки тук. Много ми фен си без. Ето го моето отличава вода. Да ни размазва малко. Ето го, да. Няма да. Това е моя любимец. Ето го. И миналия път ме посрещна. Добро дело свършихме, да ти кажа. Види, като дойда в този дом, някак сърцето ми след това, знаеш колко съм щастлива и колко чисто си го усещам сърцето. Върнахме се отново в София и продължихме подготовката за концерта. Посетихме доктор Малчевски, който се грижи за здравето и красотата на звездата. Силвия, къде ни водиш сега? Сега искам да отидем при моя любим доктор Малчевски, който се грижи за моята кожа, за моето лице, да изглежда по-свежо. Съвсем освежаваш, да, лека процедура, която не изисква някакъв период на възстановяване. Прави се дори в обед, поведна. Обедната почивка, след това човек се връща на работа и отива на концерт. До вечера някаква маска, ако си направя? До вечера ще бъде много добре, ако сложиш, има много хубави колагенови маски, които аз сега ще ти препоръчам. Преди концерта да изглежда още по-освежена кожата на лицето. Чудесно! Вече разкрасена, Силвия бе готова за следващата среща с нейния дамски клуб, който съществува повече от 15 години. Каза, че с енергията зареждат и твоите приятелки, твоя дамски клуб. Кога го учредихте? Доста отдавна сме. Има едно 15 години минимум. 15 години. Да. Сте заедно през целият този период? Не сте се карали толкова много жени? Не, даже сега. С различни професии? Естествено всички. Всяка една от тях е тежи на мястото си, като дама в обществото, като зрял човек, като реализирал се в професия, лекари, инженери, архитектки, всякакви професии и с много стабилни семейства. Така обичам ги много и искам да ги поздравя, защото скоро ще правим и коледно парти. Пак ще се съберем. Това е една много хубава традиция, празнуваме заедно всякакви празници, рождени дни било. Ето, например, на комата ми сега ще правим прощапълник на нейната внучка, ще носим микрофон, защото се надяваме да стане и тя певица. Такива интересни неща си създаваме и живота ни става наистина по-весел, по-цветен. Нина, какво ще пожелаеш на Силвия? На Силви искам да пожелая да бъде така влюбена в живота, както винаги е била, и да бъде така влюбена в съпруга си, който в момента, предполагам, ни чува или ни слуша, не зная, но предполагам, че тази любов, която храниш към него и която той храни към теб, е нещо, от което всички трябва да взимаме пример. И ти желая да бъдеш много щастлива и не мога да разбера какво прави този човек, че всеки път изглеждаш по-млада и по-млада и по-хубава и по-хубава, пълна с живот. И се надявам, че твоята дъщеря, която е толкова прекрасна, ще продължи твоя път, защото ти си незаменима. Много, много, много те обичам. Силвия е един човек, с който през годините израснахме, ние сме една зодия,
И здрасна... Кажи зодията, де? Телец, разбира се. Израснахме като жени, съпруги, любими, майки. Израснахме с позицията си в обществото, с отношението си към всякакви проблеми, социални, благотворителни дейности и така нататък. И бих казала, че сега вече, като погледна назад няколко десетилетия, че Силви е един човек, който, когато срещнеш такъв човек в живота, просто го прегръщаш и го искаш. Влади, и ти с какво свързваш Силвия? Силвия свързвам с много неща, с хиляди неща. Най-напред с позитивизма, освен с прекрасните й песни, с всичко хубаво, което тя ни дава като компания, като приятели. Силвия не забравя нито една от нас и винаги ни носи подаръци. Където и да ходи по света, тя винаги ни носи подаръци. Свързвам Силвия с доброто и сърце, с милосърдието и със страданието. Звездата Силвия, която трябва да стои на небето като звезда, е една земна, кацнала на земята сред своите близки, най-вече приятели, дори хората по улицата, минавайки покрай тях, тя ги докосва и с нейната земна красота. Аз ще разкажа един много весел момент. Това беше преди доста години, след когато влезе демокрацията, когато дойде в България. 92-а година беше първото пътуване на Силвия до Република Турция. И тя не беше пътувала до Турция. Ние предложихме да отидем с един автобус, само двете. Качихме се на един автобус, взехме си един шофьор в голям автобус, само двете, и тръгнахме от София за Истанбул. В Истанбул се разхождахме в капалъчърши, по ресторанти, по кафета, на трамвайните линии, къде ли не, бутици. И после се прибрахме пак с автобуса обратно двете заедно. Беше много весело. В хотела спахме в една стая. Нали, говорим за 92-а година. Тогава много българи не бяха виждали Истанбул. Повече се сближихме покрай един много интересен случай. Силвия имаше възможност да ползва от авиокомпания Балкан, тя вече не съществува, мога да я кажа, един безплатен билет. И беше много щастлива, защото това беше голяма рядкост тогава. Беше много щастлива, радваше се, че ще пътува, и се изненадах много, когато един ден тя доведе при мене в службата едно момиченце, младче, и каза: моля ти се, уреди така нещата, че вместо аз това дете да ползва билета, за да може да отиде, защото то тук е сираче, да отиде при роднините си, които са някъде по Африка живеят. И започнахме да действаме по въпрос, успяхме да уредим това пътуване, но аз бях безкрайно изненадана, защото тя толкова много се радваше за този билет. Краси, ти като човек, свързан с модата, кажи, какъв е стилът на Силвия? Стила на Силвия е, мога да кажа, строго елегантен. Тя няма, да кажем, склонността да променя рязко своите предпочитания към цветове, към стил. Държи стриктно в нейния рокерския вид. Нека така да се остане, за изненада на всички нейни приятелки. Приоткрихме, че и мини-жупа й стои прекрасно. И аз като кома и нареждам да използва всяка възможност, всеки случай, и да носи мини-жуп. Силвито е толкова добър, толкова позитивен човек и всички около нея, като че ли сме заразени от тая нейна болест, ще намери най-краткия път, ще намери приятела, който в този даден момент може да я подкрепи, ако тя не може да се справи. Уважаеми дами и господа, добре дошли на тайният концерт «Огън от любов». Нека посрещнем с аплодисменти неповторимата Силвия Кацарова. Стигнахме и до вечерта на големия концерт, където Силвия беше поканила, както скромно се изрази, само 300 от най-добрите си приятели. А колко са останалите, ще попитате вие. Thank you.
приятелите на Силвия казаха само суперлативи за нея и всеки разказваше топли за него моменти. От колко години познаваш Силвия Кацаров? Всъщност от когато започна нейната кариера. Тя беше с групата си, правеше концерти, аз също правих с моята група, изобщо срещахме по сцените, разминавахме се. Силвия си е Силвия, страхотен професионалист, много хубав диск, много, много хубава промоция направи, представи се прекрасно, то се видя и от публиката. Така че нашето поколение все още държиме топа. Влади, как подготвихте този готин концерт? Много лесно минаха подготовките този път. За първи път имахме вчера почивен ден, успява Силвия да си почине, защото бяхме готови с организацията един ден по-рано. Здравей, Искра! От колко години познаваш Силвия? Сега, ако вземеме да уточняваме годините... Виличат на вас да кажа. Но, точно това исках да кажа. Тази вечер тя просто сияеше. Беше с 20 години по-млада. Беше толкова щастлива, че, вярвай ми, и аз бях искрено зарадвана от това, което представи тази вечер. Мислих си колко много хитове има тя през годините и колко прекрасни песни изпя и продължава да пее. Пожелаваме от все сърце още дълги години да ги пее тези хубави песни. Пожелавам от тук нататък, а тя е според мен не на върха, а излетяла в космоса. Това е Силвия за мен. Да ви кажа честно, аз съм сигурно един от хората с най-голям стаж в познанството на Силвия. Преди да се превърне нашето познанство лично, никога няма да забравя, когато в София имаше едно място, където свиреха групи по време на социализма, Маймунарника. И тогава свиреше една група LZ с солисти СДЕ, Нори, не знам дали точно така беше името, и Цанко Чавдаров. Тази група беше любимата ми. Побърквахме се и ходехме в Маймунарника само заради LZ и след време разбрах вече, че тя се казва Силвия Кацарова, направи онези гениални и страхотни хитове и после колеги на сцени заедно. Едно от първите ми представени като млад певец беше в Монтана, мисля, и тогава там бяха LZ. И тогава Силвия и Милчо страхотно ме насърчиха. Младият певец с много хубави думи, така че Силвия Кацарова има в моя живот едно много голямо място и аз я обичам и като колега, и като страшно добър приятел. Това беше денят на Силвия Кацарова. Очаквайте и следващия наш още толкова интересен събеседник.